Черната течност се разпръсна равномерно по цялото тяло на астронавта. Неочаквано бързо. Но течността мигновено се превърна в лек и високотехнологичен скафандър. Въпреки това, шлемът още не беше готов. В този момент капсулата му беше изхвърлена навън. Едва тогава той осъзна, че главният кораб се е блъснал в планетата и е експлодирал. Какво е накарало кораба да активира защитната система? Погледна назад и видя, че много от изхвърлените капсули вече са разбити, а само малцина късметлии като него летят към непознатата планета. Но поради прекалено бързото спускане и липсата на шлем, Джеймс скоро започна да се задушава от силното налягане. Когато беше на ръба на съзнанието, изкуственият интелект на капсулата Маджик започна да работи, след като успешно активира защитния щит. Джеймс успя да спаси живота си. Но преди да се зарадва, температурата от бързото падане надхвърли максимално допустимата. Гледайки как заобикалящите го капсули експлодират от прегряване, той усети как сърцето му прескача от ужас. За щастие, в този момент капсулата проби и той се приземи право в кухнята на Тетрасинг. И след като пробва нашите мивки Тетрасинг, разбра, че никога не е използвал нещо по-функционално. Реши да остане в нашата кухня, където мултифункционалните мивки Тетрасинг му улесняват живота и времето в кухнята. Затова сега кани всички в магазина ни на адрес tetrasync.com. Очакваме ви!